Dar și pagoriști cât. Къде? Ага, може да пуснем някакво камъче, за да падне там. Няма нищо. Да? Аз вървя от другата страна. Искаш ли да я свалим тази жилетка, че е много топличко? Дръж се здраво. А, така, като стъпваш в крайчето и хубаво въгълчето, като натиснеш и те се законтрят крачето. Внимавай главичката горе. Пак ли имаш ток? Земетресение да ти направя. Добре, ама качи се. Не, това е от дъжда. Даде куче се е въргало от... Не може тук куче да влезе.